Здравейте, в понеделник на 19 септември започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. Една от най-кратките седмици този септември. Надявам се, че тя ще бъде успешна за вас и ще имате хубави почивни дни. Ние в понеделник ще ви предложим две теми. Едната е политика, другата е спорт. От двете теми повечето българи претендират, че разбират. Затова се надявам, че ще останете с нас до края на предаването. В първата част ще говорим с депутатът от БСП Георги Гьоков. Във втората част ще говорим за баскетбол и по-точно за началото на сезона на баскетболен клуб Берое мъже. Така че ще бъде интересно. Започваме с политическата тема в началото, в понеделник сутринта. Здравейте, господин Гьоков. Добро утро. Добро утро и на зрителите на телевизия Загора. Усмихната седмица. Да бъде усмихната, като празнична. Е кратка, да, празнична. И празнична. Да кажем, че и вие започнахте нов парламентарен сезон. И в този нов парламентарен сезон, кое по-скоро наделя в началото по вашето усещане? Дали приближаващите президентски избори или работата ви като законотворци? Няма какво се заблуждаваме. Всичко сега до изборите ще минава под знака на тия избори, защото всички политически сили ще се стремят да спечелят тия избори или поне да извадят някакви дивиденти от тях. Но и основната работа на Народното събрание също не е на заден план. Почна се с политически декларации за намерения през новия политически сезон. Всяка от парламентарните групи изкара на преден план приоритетите си. Но пак казвам, че няма как да пренебрегнем идващите избори. Всичко ще мина под техния знак, поне докато минат изборите. Аз мисля, че ще има балотаж и докато не мине балотажа, всичко ще бъде под техния знак. И понеже ще говорим много за президентски избори в следващите дни, предлагам да започнем най-напред с парламентарната дейност, която започна. Политически декларации с приоритети. Какви приоритети вас лично ви изненадаха на другите политически сили? Няма изненади. Или те просто бяха рутинни? Няма изненади. Всеки следва политиката си, която е заявила още в началото. Аз няма да ги разпределям по различните групи, но, например, реформаторския блок, те хем опозиция, хем управление, разкъсват се някакво така между двете неща, кога да бъдат опозиция, кога да бъдат в управление. Патриотите следват патриотичните си цели, свирят на много тънка струна, между другото. Забелязваме, да. И което е опасно и ще предизвика някои сътресения в обществото ни, което не е добре. На общия фон на състоянието на българската държава, това не е най-малко необходимо да се случва. Въпреки че аз не пренебрегвам в никакъв случай опасностите, които ни носи тази мигрантска, беженска вълна към България, но да засилваш, да свириш на струната на притесненията, на страха на българина, не е едно от най-добрите политики, които могат да се водят. Ни като опозиция, отново имам предвид БСП, наблягаме на социалната тематика и не само на нея, борбата с монополите. Това ще ни бъде бъдеща законодателна дейност и приоритети през политическия сезон. Общо взето, пак казвам, нищо необичайно, нищо различно от заявената политика от всяка от парламентарните групи в този парламент. На този фон мина един закон, който до някаква степен ощетява малкият дори средния бизнес. Говорите за закона за уикенд. Да, на уикенд, както го наричат, и допълненията към него. Той вече бе гласуван в този четене. Да, гласуван и допълненията към него. И на всичко отгоре влиза с задна дата, което е необичайно. Това е трудно, но с задна дата законодателство да влиза трудно и необичайно наистина. Не е невъзможно при сегашните управляващи, защото няма да е за първи път. Аз си мисля, че в тази посока данък уикенд може би трябваше да се направи нещо, защото така няма как да продължава. Не е нормално това да ползваш личните си вещи, например имущество, автомобили за лична полза и обратно личните за служебна полза, да се набъркват нещата. Но аз си мисля, че малко прекалено
прекален е това законодателство в тази посока и наистина ще ощети особено малкия дребния бизнес, но така са решили управляващите, така го направиха. Ще видим бъдещето му действие. Аз се мисля... Каква беше целта според вас на този закон? Ами, пак има хора, които употребяват личните си вещи за служебни цели. Пък и ползват... Вие нали, много често се сещате как хората казват, абе аз ще го взема на фирмата, за да не си плащам ДДС-то, например, или пък когато ходиш по лични за лични нужди с автомобила си и го зареждаш с бензин, с който отчиташ за служебни нужди. Добре, това ли е, производствена това ли е най-голямата... Не е това най-голямата. Аз за това казвам, че малко да. Прихалиха управляващи в тази посока, но това е от нещата, които можем да ги коментираме, но не можем да ги корим до безкрайност, че са го направили. Може би трябваше да се направи някаква крачка, по-умерена крачка в тази посока. Но защото и опозицията крачка. Не реагира остро. Не, реагирахме. Ние не остро, разбира се, защото, пак казвам, трябваше да се направи нещо там в тази посока, но не толкова прекомерно. Нещо от другите закони, които влизат сега за разглеждане. И които ще минат е така, може би, покрай президентските задявки от трибуната. Може би трябва да говорим за всеки закон конкретно, защото няма как да минат под общ знаменател. Трябва да ви кажа, че може би за обществото минават някакси под знака именно, на президентски избори. Да не биде да забележим нещо, което ще касае всички. Ние от опозицията всички. Внимателно следим и алармираме за тия неща, които се опитват те да прокарат. Така, въпреки, че формираното мнозинство в момента, колкото и безпринципно да е то, и колкото някои в това мнозинство и управление се правят на опозиция, успява да прокарва и доста съмнителни неща. Ето аз сега, например, така като говорим, се сещам за института по франкофония, където досега беше за специализация и сега извън закона за висшето образование, без акредитации, без въобще да спазва правилата на българското законодателство, му разрешихме да прави бакалавърски степени и магистърски степени. Чакъде да е този раз, даже не съм го чувала. Какива претенции? Не сте го чули, защото те мислеха, че ще мине така покрай. Това висше училище ли е? Статутът му какъв е? Като висше училище стана, но пак казвам извън българското законодателство. Да. И то мина тихомълком и може би разчитаха тези, които го вкараха така на това, че българина няма да има нищо против това. Аз също нямам нищо против да бъдат обучавани такива хора под знака на България е франкофонска държава, да изпомните по времето на президента Желев, да, което няма нищо лошо. Това е една посока, то която си можем критерии да развиваме. За това. Да, критерии. Ние ги изпълняваме, покриваме ги и сме участвали, но не под този знак прикрит да нарушаваме българското законодателство. Как бе нарушено? Ами пак казвам, ще може да това училище да обучава магистри и бакалаври, но без да са минали през българско за откриване и за създаване на такова... Там има тежки процедури за акредитация. Да, без да се спазват тия неща. Ние обърнахме внимание от опозицията, но мнозинството го прие законопроекта. Та за такива неща ние внимаваме и поне, ако не можем да ги предотвратим, ще алармираме обществото, че българите, че се случват такива неща. Да. Защото може би сега тия неща могат да се предотвратят как с много приказки и доказателства в лицето в очите на управляващите или с протести отвън, но когато дойдат изборите и хората тогава дават оценка на действията на една или друга политическа партия пред изминалия мандат. Стига хората поне да са ще наясно, да бъде така. Стига хората да са наясно и добре информирани за това, какво опитваме върши. Опитваме се като опозиция да информираме хората за всичко, което се случва в парламента, защото знаете, че управляващи искат много неща да минават тихомълком, а опозицията всички иска всичко... Така, това казвам, а всяка опозиция иска да насочва внимание към нелицеприятните неща. То това и е работата, всъщност. Ние някъде по средата сме медиите, но трябва да
Медиите намерим и имат баланса, много важна да. роля и място да, в да. целият този процес. Видяхте как променихме цялата обществена среда, медиите. Като се започне една медийна кампания, може да се промени така. Цял един така, поглед върху определена тема. Но като казахте протести, излязохте от парламентарната зала, тогава, когато протестираха майките да, на деца. Да, това беше другото интересно нещо, което се случи през изминалата седмица. Аз първо ще започна с това, че ние вкарваме един законопроект в полза на тия хора. Той е внесен за първи път, мисля, че на 15 октомври миналата година, 2015 година. Той касае помощите за семействата на децата с увреждания. Той е една промяна в закона за семейните помощи за деца. И касае обвързването на тия помощи с минималната работна заплата, 70% от нея. Аз само ще спомена, че ГЕРБ първия мандат замразиха тия плащания. Не само това, мисля, че бяха 14-15 социални плащания, включително и социални обезщетения, защото не говорим само за социални помощи. Ги замразиха и 4 години през целия мандат те бяха замразени. По време на правителството на Орешарски ние искахме да ги вържим за минималната работна заплата като процент или като цяла минимална работна заплата. Успяхме да ги вдигнем, не успяхме да ги завържим за минималната работна заплата, защото не стигна времето за така законодателна инициатива. Сега отново предлагаме това, т.е. ние сме последователни и не правим нещо популистко. А този закон от 15 ноември миналата година го вкарваме 4 пъти за първо гласуване. Най-накрая пробихме и мнозинството, разбира се, с гласовете на мнозинството, защото иначе няма как, го приехме този закон, мина на второ гласуване и в комисиите, подготвяне доклада. И сега го вкарваме за втори път за второ гласуване, просто да го... В пленарна зала. Да, в пленарна зала, защото сега в момента обезщетенията за едно семейство, гледащо болно дете с увреждания, не дай Боже да е с голяма степен, получават 240 лева. При праг на бедността 300 лева, а нашето предложение е да стане 70% от минималната работна заплата и когато тя се дига, да се вдига и това обезщетение, да има някакво реално отражение. Което не че кой знае колко много. Не е кой знае колко много и това е така приказките от управляващи, че това е, видите ли, това не е някакво значително увеличение, но аз смятам, че все пак е значително, защото сега е 240 лева, при сегашната минимална работна заплата, която е 420 лева, ще стане 294 лева, т.е. 54 лева увеличение или мисля, че около 660-670 лева годишно, които ще отидат за храна, за рехабилитация, за процедури на това болно дете. Те родителите няма да забогатеят с тези пари, разбира се. И един друг проблем, че самите майки, които гледат децата си, получават заплати като личен асистент. Там е другата трагедия. Което пък е абсолютно... Някакси не граничи с човешката логика. Не, там оставете с какво граничи. Там е другата трагедия, защото тези хора някак си ги... държавата е казала, ето ние ще плащаме за личен асистент на вашите лични деца. Само, че държавата в лицето, пак казвам, на тия управляващи, отново се изгаври с тях, защото първоначално бяха на 8 часа назначени. Сега, после на 4 часа, сега има хора от тях, които са назначени на 2 часа. Освен това, те всяка година те не знаят колко пари ще има отпуснат от програмата. Те трябва да се молят за те или да протестират, за да си постигнат правата. Друг е въпросът, че средствата за програмата личен асистент не стигат, не са достатъчни и не могат да бъдат включени всички. Но аз искам да направя, започнах с нашия законопроект, който ние внесахме по възможности на нашия правилник в опозицията има право и всеки един народен представител да внася предложение от свое име за дневния ред в Народното събрание. Го внесохме да разгранича на фона на популизма на управляващите в лицето на ГЕРБ, които вкараха... Те нищо не са внесли като законодателна инициатива, но излязаха по телевизията... Решение на Министерския съвет. Решение на Министерския съвет и на мен, аз ще го повторя пак, но на мен се скъса сърцето, като премиера каза: аз от репортажите на медиите разбрах колко тежко живеят тия хора, зато и от до година ще им вдигнем
там с някакви суми. Разбирате ли как може един премиер да разбере от медиите предния ден преди вярвате протест? Еми, не вярвам. За точно това казвам, просто че това малко, да, лицемерие и не знам. А за тия хора, колкото... Все пак става въпрос за болни деца и за трагедии колкото на семейството. И много да се направи за тях, то все ще е малко, защото на общия фон... даже не е много, като гледам. Никак не е много и това, което... То е от всички правителства. То, ако това, всяко правителство предвижда... следваше някаква политика, до сега да се бяха оправили нещата. Да, а хора, точно за това става въпрос. А хората ни протестират толкова за пари, да искат увеличаване на тия помощи за отглеждане на деца. Те протестират за това, че държавата няма цялостна политика, цялостна визия за днес. И като започнем, значи то основата е, на протестите са майките с децата, с болните деца, но тия деца порастват, те минават 18 години и стават хора с увреждания на възраст, където е още по-сложна нещата. Които пък държавата въобще... Ако е физическо увреждане на човека, му е тежко, много тежко, но да речем, той по някакъв начин може да комуникира и да се оправя в обществото. Но ако е с ментално увреждане, тия хора остават като малки деца, нищо, че са навършили пълнолетие. Това е голямата трагедия за родителите, да, и за самите хора. И те самите настояваха, особено тези, по които са с физически увреждане, не ментални, да имат своята сума, която им се полага, и те да преценят как да я харчат, а не да им налагат по един или друг начин тази сума, като някакси хора, които не са... Протестираха хората да се промени политиката спрямо тях. Да, тази политика, която се води към тези хора, е доста сбъркана. Защото колкото и много, пак казвам, те не че е много, но колкото и да увеличаваме тези средства, колкото така да говорим, че хвърляме много средства в посока на решаване проблемите на тези хора, ние не го правим, ако го правим на парче и без визия какво се получава от вложените, какъв е ефекта от тези вложени пари. Защото сега се хвърли в публичното пространство, от до година ще даваме на децата с увреждане, които са над от 90 до 100%. От 90 до 100 видях 930 лева. Ако това е един страничен наблюдател, ще кажа, и това са много пари при средна заплата долу-горе толкова в България, при линия на бедност 300 лева, ама никой не каза какво влиза в тия 930 лева. Това дали са а те казаха, че тук влиза всичко. И подпомагането за лекарства, и подпомагането за личен асистент, и за процедури, и за какво ли не. И когато го погледнеш от тази гледна точка, може да се окаже, че дори е намаляване. Както стана, между другото, с прословутото на Калфин, на предния министър на труда и социалната политика, увеличаване на детските надбавки, което въобще не се случи. Преди се получаваше 30 лева за първо дете, за второ дете 50 лева. Той каза сега, не, от утре няма да има първо и второ дете, ще има семейство с едно дете, семейство с две деца. Първите семейства ще получават по 30 лева, вторите по 80 лева. Ето, няма никакво увеличение, но дори сега хората стигат до там, че когато едното дете навърши 18 години, семейството вече става с едно дете точно така, почва да получава по-ниската детска добавка за семейство с едно дете. А преди си беше, то детето се водеше второ и се получаваше до края по-голямата надбавка. Е, такива неща популистки, прикрити, излизат на преден план при тия управляващи, които целят да смъкнат напрежението, но не решават проблемите. А това не беше ли малко популистки ход да излезете от залата и да отидете? Вижте, това и с излизането от залата, ние демонстрирахме така съпричастност към тия хора, защото какво значи ти 6 пъти да вкарваш едно предложение в парламентарната зала и мнозинството да го отвърля. И като казвам, 6 пъти да вкарваш едно предложение, което е консенсусно, подкрепено от Министерството на труда и социалната политика. Минало е на първо гласуване във водещата комисия по труда и социалната политика и тя е изразила положително становище и е направила доклад за това. Остава само гласуването. Ината на управляващите да не го допуснат. Е това, да не би БСП да извлече някакви дивиденти от това, че е прието нейно предложение. Вие представете ли си на какво ниво са дебатите, да, в парламента? Ами, за съжаление, понякога изпадат на такова ниво. И ние излязохме при хората. Хората, как искам да ви кажа, че
те не правят разлика между опозиция и управляващи. В интерес на истината, преди нас излезе министъра там и беше освиркана с, аз мисля, че с право, който и да се изправи при тях, би било освиркване, защото тия хора са в тежко положение. Държавата не разбира техните проблеми. Откакто ги имат. Откакто независимо ги имат, кой е на власт. Да, държавата по принцип не разбира техните проблеми, но, не го смятайте за популизъм. Аз ви казах кое. Популизъм е един ден преди протеста. А вас освиркаха ли ви? Да, освиркаха наред, но, след като продължихме разговорите, като чуха какво предлагаме като решение, пък и с, това беше трети национален протест на тия хора. Значи ние, лично аз, пък и колегите, които излязахме там, бяхме на първия, на втория и след всеки протест техен сме провеждали разговори и сме, така сме поемали ангажименти към тия хора и сме излизали с законодателни инициативи пред Народното събрание. Така че, когато отидохме на разговора и първоначалното напрежение, което се създаде с викове, с освиркване, намаля, като се срещнахме с тези хора лице в лице, с които сме се срещали на първите протести и те знаят какво сме направили. Аз трябва да кажа, че на протестите имаше и доста провокатори, които, като на всеки протест. Като на всеки протест, които ползваха така напрежението, което се създава сред тези хора за, други цели. Но и сега какво? Неизбежно. Протестът се проведе? Протестът се проведе. Управляващите обещаха нещо. Аз, когато мога да го коментирам всичко това, което те говориха като решение на Министерския съвет, че е взето, което аз отново твърдя, че е популизъм, защото е направено без какъвто и да е анализ, без каквато и да е визия за ефекта от това. Но мога да го коментирам, когато го видя черно на бяло влезло в парламента за някаква законодателна промяна или пък като оформено като предложение. Защото сега българите научиха като цяло само от медиите за това решение. Да, факт. Иначе, дано има някакви действия в тази посока от управляващи, защото за да няма четвърти национален протест. Хората, когато видят, че се действа в тая посока, че се решава, въпреки, че държавата не може да отдели кой знае колко много пари. Ето, това е въпрос и на приоритети, и на отношение, и на цивилизованост, защото едни неща се отделят пари. Аз пак ти казвам, скъсвам и сърцето министър-председателя, когато казва, че той вчера разбрал, че отношението на колко е здраво едно общество се вижда от това, отношението към хората. Как може 4 години си управлявал и си замразявал социални плащания, сега управляваш втора година, опозицията постоянно ти вкарва такива предложения за облегчаване на живота на тия хора. Може да не е цялостна политика, може да е решение на парче, но участие да облегчава живота на тия хора. Ти да не си ги забелязвал и не само си ги забелязвал, ами да си ги отхвърлял и сега изведнъж да кажеш как си забелязвал колко тежко живее тия хора. То даже няма нужда и от коментар да ви кажа, защото хората гледат и правят своите изводи, надяваме се. И аз също се надявам. Да направят, изводите. Не знам, но може и да е прав. Аз на последните години почна да си мисля, че може и да е прав Борисов, че говори по този начин на хората, защото виждате по крайна сметка какви са резултатите от изборите. От изборите и как не се научихме да мислим, когато да гласуваме, да, и да си защитаваме интересите. Или пък да си запазваме достоинството, защото На изборите надделява не прагматизма, а надделяват емоциите. А когато се ръководиш от емоциите, включително на едни избори, не стигаш до добри резултати. Тези емоции как изглеждат? Тези емоции са още президентски избори. Като затишие пред буря, въпреки че е бурно, ето повечето кандидати излязоха в публичното пространство. Може би само един остана Нали всички вече издигнаха своите? Почти всички. Може да има някакви така екзотични предложения в бъдеще, но те ще са на инициативни. Не са на главните играчи в изборите. Кого бихте определили като главни играчи? Главни играчи са сега управляващите в лицето на ГЕРБ и кандидатите на БСП.
Само които тези ще двамата подкрепи казват. БСП. Както се изрази един мой колега, всичко друго е от бе отбора. Няма какво да се лъжим. В България в момента до балотаж ще стигнат кандидата на ГЕРБ и кандидата на Българската социалистическа партия или тези, които тия две партии подкрепят. Абсолютно категоричен съм по въпроса и така ще бъде. Ако някой смята нещо друго, значи или не познава политическия процес в България. Не можем да кажем, че обаче Ивайло Калфин не познава политическия процес. А той, когато разбра, че БСП така остава с кандидатурата на генерал Радев, каза, БСП изгубиха изборите. А Калфин все пак е човек с доста опит. Аз, политически. Не знам, или са наивници от АБВ и техните така ли ви изглеждат? Коалиционни партньори, или са така политическо говорени преди изборите. Как въобще е тази кандидатура? Очаквана ли беше за вас? Очаквана за мен е кандидатурата на Калфин, дори на Първанов. Но Първанов е хитър политик. Той не излезе сега, защото въпреки, че той твърди, че Конституцията му разрешава именно, нов мандат. Именно, но все пак каза да не създава конституционни брожения. Да, добър повод, хитър повод. Аз казвам, че е хитър политик, за да не загуби тотално и катастрофално, което ще се случи на тия избори, загубата на АБВ, а пък и жертваха Калфин. Калфин, той е Калфин, с за втори път това е високо президент. Его. Това само да ви говори, че първата загуба там почти на косъм бяха нещата. С Стефан Данаилов и БСП зад гърба си. Аз дори не мисля, че беше на косъм, ами имаше леки корекции в изборите, нерегламентирани корекции в изборите. Това го подозират 70-80% от българите, че не бяха честни изборите. Но пак казвам, с Стефан Данаилов, харизмата на Стефан Данаилов и с мощта и силата на БСП зад себе си. Сега с формацията АБВ просто трябва да са или, казвам, много наивни, или да следват някакви други цели с тая кандидатура. Какви, например? Да се чува името АБВ в политическото пространство, защото те, освен Калфин и Първанов, като че ли друга фигура не могат да изкарат партия. Да, но ето казва, той е с богат опит, външен министър, най-добър евродепутат, дипломат от кариерата. Има поведение в международните кръгове, има, да кажем, някакво влияние. Все още той е член на комисията Монти. Аз това не е ли достатъчно? Не отричам, да, политическите му качества. Сега всички тези политически постижения негови в политическата кариера не му носят само дивиденти. Защото аз ще ви кажа, че няма как да се гордееш с това, че си бил министър в това управление, и то на министър на труда и социалната политика, да си министър, който си въвел най-жестоката и античовешка пенсионна реформа, ако можем да наричаме вдигането на възрастта и стажа за пенсиониране реформа. Това няма как да ти донесе дивиденти за едно бъдещо политическо поприще, каквото е, да речем, президентската институция. Така че не само положително плюсове носят тия политически има, постои, които има нещо друго, че левицата като че ли е най-разделена в момента за тези избори. Имам предвид, дясното като също е разделено, но левицата, вижте, издигането дясното излезе с един кандидат. Да кажем, ако говорим за реформаторите. Вие смятате, че ГЕРБ е извън дясното. ГЕРБ е ГЕРБ. Но те се определят като дясна партия, член на Европейска народна партия. Затова казвам, че дясното също не е единно. Аз гледам как ги възприемат хората. ГЕРБ са ГЕРБ, десните са десни. Странно усещане. Да, не е ли така? Има нещо такова в българското общество. Да, това самия факт, че членува в НП, обаче някакси по-скоро но, е като етикет. Но аз оценявам. Да, може би са десни програми с така, десни намерения, но като казвам лявото пък, там се появиха трима души, които са с леви убеждения, да кажем. Или поне такива са декларирали през годините.
Силно казано, аз пак Калфин, казвам. Татьяна Калфин, Дончева. Левите убеждения на Калфин са много силно по въпрос след участието в това управление като министър на труда и социалната политика с тия десни решения, които изключително и само десни решения в социалната политика. Кой би гласувал за Калфин? Нямам представа. Аз мисля, че няма да му бъде впечатляващ или всъщност ще бъде впечатляващ с ниския си резултат явяването му на изборите. А Татьяна Дончева? Татьяна Дончева е... Аз мисля, че тя залага на емоциите на българина и на това, че той не харесва по някакъв начин сегашното управление и с приказки и популизъм ще докара някакви резултати. Но и двете формации, движение 21... Тя също е силна кандидатура, как погледнато. Силен юрист. Силна кандидатура. Много красноречива, много зависи какво разбиране под силна кандидатура. За мен силна кандидатура е този, който взема на изборите над 100 000 гласа. Става ли за президент според вас? След този, който в момента не е президент, аз мисля, че всеки един друг става за президент. Това го казвам със съжаление и с ужас. Така казано, битката е малко принизена. Абсолютно принизена е, но наистина е. След като Росен Плевнелиев не беше президент 4-5 години, от тук нататък аз си мисля, че каквото и да изберем, ще бъде по-добро. Вижте, от него. Вижте, сега старите хора са казали, че лошо има е по-лошо, така че дайте да видим. Аз това исках да направя като предложение, но никога не е късно да ни изненада. Красимир Каракачанов, кандидат. Красимир Каракачанов също е силна кандидатура. Аз обаче преди малко казах, че те се заиграват с страховете и ВМРО и Атака надеждите на българина. Да, ВМРО, Атака и Патриотичния фронт. Едно стиснаха от непримирими противници. Бяха такива врагове в един момент. Врагове стиснаха ръцете и сега силна кандидатура, залагаща на патриотичните чувства на българина, но свиреща на много тънката струна на страха на българина от тази струна е доста и несигурността в света, което дано накрая след президентските избори, защото те няма как да стигнат нито до балотаж, пък да не говорим за спечелване, но след тяхното участие в изборите да няма по-сериозни последствия в тази посока. Кажете сега за генерал Радев. Много се изговори за това, че той тръгна първо като уш от като предложение от АБВ. После не, никога не е бил предложение на АБВ Румен Радев. Искам да ви кажа, че цялата хронология, той няколко пъти я казва публично. Аз съм я чувал и от Корнелия Нинова. Нали се събрахте с АБВ? Говорихте, излязохте с... Това е един друг въпрос. Преговорите с Първанов, с АБВ, бяха искрени от наша страна, но не искрени от тяхна страна. Каква Първанов искаше отново той да казва какво ще се случва в АБВ. Той за това говори за равноправие на партньорите, да. Въпреки че няма как един партньор, зад който стоят 500 000 човека, гласове, симпатизанти, да бъде равен с един, който стоят, да речем, 100 000 зад него, но това е едната страна. И аз не мисля, че Първанов не искаше равноправие, той искаше да овладее лявото пространство. И разрива между БСП и АБВ не се дължи на АБВ, въпреки че не се дължи, извинявайте, на БСП, въпреки че в публичното пространство Първанов се опита точно това да направи, да прехвърли отговорност за този разрив. Защото стана така, по-скоро стана ясно, че като че ли БСП прекратява преговорите заради когато някакви ти извиват пет точки, ръцете, да, няма, несъгласие. Ти извиват, когато ти извиват ръцете, няма какво да търпиш повече. С какво ви извиваха ръце? С това, че искат равноправие в коалицията, бъдещата коалиция, че се правят опити за бъдещо коалиране, а не само за тези президентски избори. И за още редица да налагат те решения за вице-президента, а не общо решение. Uh-huh. А генерал Радев, да ви кажа за кандидатурата, тя беше издигната от много наши партийни организации. Трябва да кажа, че включително и от старозагорски организации беше издигнат.
Неговата кандидатура беше разглеждана преди заседанието на конференцията за утвърждаване на нашите кандидатури, беше разглеждана в Общинския съвет и само за това, че той беше действащ военнослужащ, военен, генерал, виш на главнокомандващи по-скоро на въздушните сили, ние не му предвижихме кандидатурата, за да не му навредим на човека. Но явно други организации... Той има начини, да. Както видяхте, да, граждански комитети. Тя номинацията не стигна догоре, но не беше... А сега тези граждански комитети за това ли? За това ще ви кажа за граждански комитети, но на Румен Радев кандидатурата излезе от хората и това го знам от Корнелия Нинова и той няколко пъти публично го казва. Каза, мисля, че на 2 август, веднага след Бузлуджа нашата, каза ми се обади Корнелия Нинова по телефона и каза, излиза вашето име, те не се познават, излиза вашето име като кандидатура от нашите партии. Може би звучи като... Да, добър ден, казва се Корнелия Нинова, но, за този разговор. Да, за него говоря, но е така, повярвайте ми, че е така. А иначе инициативните комитети в Стара Загора беше първия, но той е инициативен комитет в подкрепа на кандидатурата на Румен Радев. Да, това да обясните, защото така, ние малко се объркахме. Дали е партийна кандидатура, дали е гражданска. Това е разликата между комитета за подкрепа и инициативен комитет за регистрацията на Румен Радев. Този е за подкрепа нашия ли? Нашия е за подкрепа. Той е един инициативния комитет за регистрацията на Румен Радев, който ще издигне кандидатурата му за издигане. И като казвам издигане и регистрация, стоя начало с Стефан Данаилов. От Стара Загора има от Старозагорско има две знакови фигури. Един е олимпийският шампион Станчо Колев, той е в този национален комитет. Другият е Дечко Овчаров, той е параолимпиец и също е олимпийски. Това е за националния комитет, който ще издигне. Това са нашите чинове в националния комитет за издигане. А иначе в Стара Загора са местни... да кажем, представители на различни кръгове. Леви хора и представители на патриотични организации. Ние видяхме и военни сред този комитет доста. На патриотични военни организации, родолюбиви организации. От БСП останахме малко по-назаден план, защото ние го подкрепяме като партия, като БСП и не е необходимо да се бъркаме в нещата, въпреки че аз изпитвах огромно желание също да бъда в този инициативен комитет за подкрепа на генерал Радев, но се ограничихме и се въздържахме от участието. Да, но това излиза малко като някакви... Не знам как звучи на партийни игри, по-скоро схеми. Да, сигурно, така изглежда. В България винаги сме подозрителни към тия неща. Ами не, когато веднъж издигаш партийна кандидатура, после пък ли се получи? Ами, ако ние искахме нашата кандидатура да бъде... Активистите подкрепят от така нареченото гражданско общество. Да, но, те са толкова гражданско общество, мислите колкото... Мислите ли, че ако ние бяхме изкарали една абсолютно чиста партийна кандидатура, като да речем Янаки Стоилов или пък като да речем Корнелия Нинова, тия граждански структури биха застанали за тях. Аз мисля, че... Не знам, кажете. Мисля, че не, като да. Те пак може хората да подкрепят. А защо го подкрепят хората? Казват, че той почти не е бил известен в средите. Има много редица предположения имам аз защо го подкрепят хората. Първо, той не е лице от прехода. Хората не го свързват с... всички тия порази, които нанесеха на България и на българския народ политиците от прехода. Той е едно ново лице. Той е с такава професия, военен летец, която предполага чест, дълг, отговорности, дисциплинираност. Това доколко са качества, които са необходими за президентската институция? Абсолютно необходими са. Той е антипод на сегашния президент. Това също не е това малко е като в очите на хората, които изразяват подкрепа. Може би тия качества, които изброявам, дълг, чест, са малко чужди на съвременния политик, особено български, но той в световен мащаб е така. Но хората тия така качества ги носят в себе си и ги харесват. Или поне някаква част от тях. Да, или поне някаква част от тях, а той ги притежава по-голямата част от тях. А тази военна риторика, която
употребява в своите срещи? Аз си мисля, че школите, които е завършил, така и военното му образование... Той няма как това, да избяга всъщност. Няма как да избяга от това, но те му носят и други. Той е научен да мисли стратегически. Но аз не забелязвам кой знае колко много военна риторика. Да, но все пак е различно говоренето му от говоренето на останалите. Той няма как да се откъсне, защото до вчера беше действащ военен генерал и то висш генерал и от днес да задгърби военната риторика. Казвате, той е научен да мисли стратегически, но той е научен да се подчинява също и да изпълнява заповеди. Но аз забелязах, че не съвсем, защото той си подаде оставката, когато се опитаха да му наложат едно решение, което той не прие. Тоест, българското въздушно пространство да се охранява от чужди въздушни така, сили. Да. Премиера тогава, доколкото аз съм запознат, не съм разговарял с него точно как са стекли обстоятелствата, но премиера тогава успя да с обещания, бъдещи обещания, че това няма да се случи, да го разубеди, да си подаде оставката така и го направи. Беше, да. Трябва да ви кажа, че аз бях леко разочарован тогава. Аз не знам какво е обещал премиера, но ето това се случи няколко месеца по-късно. Значи, освен, че се подчинява и е дисциплиниран, се подчинява, има и собствено мнение. Нали, знаете, че там и военните устави, и по филмите го дават, че когато една заповед не е в полза на честта на държавата, която защитаваш, ти не си длъжен да я изпълняваш. Добре, ще видим, те първо ще говорим за тези на президентите, за кампаниите им, да. За присъствието на чисто партийна кандидатура като Илияна Йотова, като вицепрезидент също. Също аз... Тази бълка е интересно как ще се движи. Може би ние покрай личността на генерал Румен Радев пропущаме Илияна Йотова. Значи всичко, което казахте за Калфин, без предателството, важи за... Значи тя силно политическо... Аз бих не казал един от, а най-активният евродепутат от нашата парламентарна група, имам предвид българската парламентарна група, от всички депутати, така с много опит, с също дисциплиниран човек. Аз си мисля, че нейното присъствие в кандидат президентства двойка и партийната и принадлежност еднозначно определят кандидатурата на генерала и на двойката като лява кандидатура и ще привличат членове на БСП за тази кандидатура. Има нещо друго, че тя чисто като характер е също доминантен тип. Не знам там как ще се... Тя някакси не си я представя в сянката на генерала. Ролята на вице-президента е точно и ясно определена от Конституцията. Така че вие виждате, че няма какво се притеснява, че нейният характер е такъв доминантен, защото на Маргарита... Това не е за притеснение, просто отбелязвам, че е различна, да кажем. На Маргарита Попова също е доминантен характер, но по никой начин не успя да предотврати поразити, които направи Плевнелиев с действията и с говоренето си. Добре, последен въпрос наистина, че чакаме спортисти и все пак трябва да им отделим внимание. Какви са настроените в местните структури? Тук в Стара Загора? В местните структури цари еуфория не е хубава дума, но ще кажа енергия и подем. Защото ние харесваме кандидатурата на генерал Радев и на Илияна Йотова за вице-президентска двойка. Решени сме да работим много сериозно за спечелването на тези избори в нашия район, защото няма полза за България една партия да владее всички, добре, всички власти. И може би, аз сега не си спомням точно името, но някой беше написал в Фейсбук, аз за втори път в тоталитарно управление не искам да живея. Така че всички хора, които ще застанат и ще тръгнат след нас и зад генерал Румен Радев и Илияна Йотова, мисля, че точно това имат предвид. Ще има ли значение президентската кампания за оформяне на гласите на хората? Разбира се, че винаги президентските кампании имат, но някакви изследвания, без да мога да цитирам точно на кого и как са, говорят, че една президентска кампания въобще по принцип предизборна може да
промени на гласите до 15-20%. Тоест не всичко е решено предварително, но не всичко се решава в кампаниите преди избори. Понякога се обръщат нещата, помним тези. Обръщат се, не си спомняме коя година беше първия мандат на Първанов, когато никой не очакваше да спечели. Когато се обърнаха нещата, срещу Петър Стоянов, когато се дясното се изпокара и изгря звездата на Първанов. Толкова по тази тема. Благодаря ви, че ни гостувахте и все по-често ще говорим до 6 ноември. А вие твърдите, че и още две седмици по-късно заради предвиждани от вас балотаж на темата президентски избори. Между впрочем, покрай тези президентски избори се оказва, че не чакат още изненади по отношение на личното ни битие, като поскъпване на различни стоки, на цигарите, разбрах, че ще поскъпват, на таксиметровите услуги. Така че някакси нещата, както се казват хората, горе си живеят в един друг политически свят. Ние имаме малко по-различен поглед към тези кампании. Сега рекламите, след което очакваме и представител на мъжкия баскетболен клуб Берое преди началото на новия спортен сезон.